Ноемврийският вятър блъскаше ръждясалата ламарина на покрива, създавайки ритмичен, стържещ звук, който отекваше в празния хангар на сервиза. Стефан избърса омаслените си ръце в парцал, който отдавна беше загубил оригиналния си цвят, и погледна към часовника на стената. Беше почти полунощ, а единствената компания му правеха миризмата на бензин и старата нафтова печка, която бумтеше въгъла. Гаражът, разположен в индустриалната зона на Свиленград, близо до границата, беше неговото убежище и затвор едновременно, място, където годините минаваха бавно, отбелязвани само от ръждата по колите и бръчките по лицето му. Той въздъхна тежко, усещайки болката в кръста си, напомняне за десетилетията, прекарани под шасита на автомобили, и посегна да дръпне шалтера на осветлението, потапяйки помещението в полумрак. Точно когато ръката му докосна металната дръжка на външната врата, за да я заключи, чу слаб, почти недоловим звук, който не приличаше на виенето на вятъра. Беше като драскане на животно, търсещо топлина, или като почукване на някой, който няма сили да удари по-силно. Стефан застина, слухът му се изостри. Навиците от казармата, макар и стари, все още бяха живи в съзнанието му. В този район по това време на нощта гостите рядко носеха добри новини. Той изчака няколко секунди, задържайки дъха си, докато звукът се повтори. Този път малко по-отчетливо, придружен от тихо простена, която накара космите на врата му да настръхнат. С рязко движение той отвори тежката желязна врата, готов да изгони някое бездомно куче или пиян скитник, но гледката, която се разкри пред очите му, го накара да замръзне на място. В калта пред прага, осветен само от мъждукащата улична лампа в далечината, стоеше момче, не по-голямо от 10 години, треперещо като лист на вятъра. Дрехите му бяха скъпи, но разкъсани и покрити скал, а едното му краче беше босо, стъпило директно върху ледената земя. Лицето на детето беше карта на насилието. Прясна кръв се стичаше от веждата му, смесвайки се с дъждовните капки, а под едното му око вече се оформяше тъмносин, застрашителен отток. То не плачеше, очите му бяха широко отворени, изпълнени с ужас, който надхвърляше детското разбиране за света, ужас на човек, видял неща, които не бива да бъдат виждани. Стефан усети как сърцето му се свива. Той нямаше деца, беше погребал жена си преди 10 години, но инстинктът да защити това създание се задейства преди разума му. Без да каже и дума, старият механик се отдръпна встрани и направи жест на момчето да влезе, но то не помръдна, втренчено в тъмнината зад гърба си, сякаш очакваше чудовища да изскочат от сенките. Стефан пристъпи напред, рискувайки да се намокри, и внимателно, с бавни движения, за да не го уплаши, протегна грубата си, мазолеста ръка към него. «Влез!» каза той с дрезгавия си глас, който звучеше странно меко в нощната тишина. «Няма да те нараня. Влез на топло!» Момчето го погледна, преценявайки го за части от секундата, и в този поглед Стефан видя не само страх, но и молба за спасение, която тежеше повече от целия свят. То направи една несигурна крачка, после още една, и накрая се свлече в прегръдките на механика. Краката му просто отказаха да го държат. Стефан го внесе вътре, заключвайки вратата с двойно превъртане и пускайки тежкото резе, действие, което му се стори по-важно от всякога тази нощ. Той сложи момчето върху стария диван в малката канцелария, покри го с вълнено войнишко одеяло и веднага сложи чайника на печката. Детето не говореше, зъбите му тракаха толкова силно, че се чуваха в тишината, а погледът му шареше нервно из помещението, сканирайки всеки ъгъл за потенциална заплаха. Стефан намери аптечката, извади спирт и памук и коленичи до дивана, чувствайки се непохватен и твърде голям в сравнение с крехкото тяло пред себе си. Когато докосна раната на челото му, момчето трепна, но не се дръпна. Доверието му беше акт на чисто отчаяние. Докато почистваше кръвта, Стефан забеляза нещо, което го накара да спре и да преглътне тежко. На врата на момчето висеше тънко златно синджирче с медальон, изписан с арабски букви. Твърде скъпо бижу за обикновено дете от квартала. Това не беше просто хлапе, попаднало в махленски бой. Начинът, по който беше пребито, професионалните удари в бъбреците и ребрата, говореха за целенасочена жестокост, за наказание или сплашване. «Гладен ли си?» попита Стефан, опитвайки се да отклони мислите си от мрачните сценарии,
които започваха да се формират в главата му. Момчето кимна едва забележимо. Механикът извади хляб, малко сирене и един домат, скромната му вечеря, и ги подреди пред него като най-скъпото угощение. Детето ядеше бързо, почти животински, поглъщайки хапките цели. Сякаш не беше яло от дни, докато Стефан го наблюдаваше от стария си футьойл, палейки цигара с треперещи пръсти. Димът се извиваше към тавана, рисувайки сиви форми в полумрака, а тишината между двамата беше плътна, натежала от неизказани въпроси. Кой ти причини това? Откъде идваш? Кой те преследва? Но Стефан знаеше, че няма да получи отговори тази нощ. Очите на момчето бавно се затваряха, изтощението надделяваше над страха. Скоро то заспа свито на топка под грубото одеяло, дишайки накъсано и неспокойно. Стефан обаче не заспа. Той остана буден, седнал в тъмното, с пушката на баща си, извадена от металния шкаф, подпряна на коленете му. Животът го беше научил, че нищо не идва даром и че спасяването на някого винаги има цена, която рано или късно трябва да се плати. Външният свят, онази България на сенките и корупцията, която той се опитваше да игнорира, току-що беше нахлула в малкия му свят от гайки и болтове. Всеки звук от улицата го караше да стиска приклада, очаквайки неизбежното, макар да не знаеше какво точно е то. Той се чувстваше като страж на портата на ада, пазещ една невинна душа от демоните, които бродеха в нощта. Към 4 сутринта дъждът спря, оставяйки след себе си гъста, лепкава мъгла, която се увиваше около сградите като саван. Стефан стана, за да налее още въглища в печката, и за момент погледна през мръсния прозорец към пустата улица. Всичко изглеждаше спокойно, измамно тихо, но вътрешното му чувство за тревога не го напускаше, то пулсираше в слепоочията му като предупредителен сигнал. Той погледна към спящото момче. Лицето му сега изглеждаше по-спокойно, макар синините да изпъкваха още по-ярко на бледата кожа. В този момент Стефан осъзна, че вече е направил своя избор и връщане назад няма. Светлината на зората започна да се прокрадва през процепите на щорите, боядисвайки гаража в сиво и студено синьо. Стефан загаси лампата и си направи силно черно кафе. Горчевината му помогна да прогони умората от безсънната нощ. Той знаеше, че трябва да измисли план. Трябваше да разбере кой е това дете и как да го върне там, където е безопасно, ако такова място изобщо съществуваше. Но преди да успее да формулира и една мисъл, звукът на мощен двигател разцепи сутрешната тишина, приближавайки се бавно и заплашително към работилницата. Звукът не беше от онези раздрънкани камиони, които обикновенно минаваха от тук. Беше ниското, гърлено мъркане на скъп мощен автомобил, движещ се с увереността на хищник. Стефан остави чашата на масата и отиде до прозореца, надничайки през процепа с присвити очи. Черен мерцедес с тъмни стъкла и софийска регистрация спря точно пред входа на гаража. Гумите му изхрущяха върху чакала като трошене на кости. Вратите се отвориха едновременно и от колата слязоха двама мъже в черни костюми, които изглеждаха абсурдно чисти и официални на фона на калния пейзаж. Те не бързаха, оглеждаха сградата с професионален интерес, без емоция, без излишни движения. Единият от тях, по-високият, с леко посивяла брада и студени безжизнени очи, запали цигара и погледна право към прозореца, зад който стоеше Стефан, сякаш можеше да види през мръсното стъкло и щорите. Стефан разбра веднага. Това не бяха полицаи, нито обикновени мутри от квартала. Това бяха хора, които вършеха мръсната работа на някой много високо, някой на когото не се отказва. Той погледна към спящото момче, после към пушката въгъла и разбра, че денят, от който се беше страхувал цял живот, току-що беше настъпил. Стефан скри пушката под тезгяха, покривайки я с купчина омаслени парцали, и пое дълбоко въздух, опитвайки се да успокои ударите на сърцето си. Той знаеше, че ако покаже и грам страх, всичко ще приключи, преди да е започнало. Тези мъже бяха като кучета, надушваха слабостта във въздуха. Погледна за последно към канцеларията, където момчето все още спеше, и внимателно затвори вратата, оставяйки я само леко открехната, за да може да чува какво става вътре. След това натисна бутона за автоматичната врата на гаража и металната щора започна да се вдига с бавен, стържещ звук, разкривайки вътрешността на работилницата пред света. Двамата мъже стояха пред входа.
Силуетите им се очертаваха рязко на фона на сивата сутрешна мъгла, неподвижни като статуи. Високият с брадата пристъпи напред пръв, обувките му от лъскава кожа блестяха нелепо сред локвите масло и прах на пода. Той не подаде ръка, само кимна едва забележимо, очите му сканираха пространството зад гърба на Стефан, отбелязвайки всеки детайл, всеки инструмент, всеки изход. «Добро утро, майсторе», каза той на развален български, с силен турски акцент. Гласът му беше равен и безличен, като на чиновник, който просто изпълнява задълженията си. «Имаме проблем с колата. Можеш ли да погледнеш?» Стефан избърса ръцете си в гъщеризона, печелейки време. «Още не съм отворил», измърмори той грубо, надявайки се ролята на сърдит старец да го защити. «А и не разбирам от такава електроника. Ходете в града, в официалния сервис». Другият мъж, по-млад и по-набит, с белег през бузата, направи крачка напред, но брадатият го спря с вдигане на ръка. «Не е електрониката», каза той, усмихвайки се студено, усмивка, която не достигаше до очите му. «Търсим нещо, което сме изгубили. Нещо малко, но много ценно за шефа ни. Мислим, че може да е минало от тук». Въздухът в гаража стана тежък. Напрежението висеше като електрически заряд преди буря. Стефан се облегна небрежно на работния плот, точно над мястото, където беше скрил пушката. «Тук минават само плъхове и вятър», отвърна той, гледайки право в очите на турчина. «Цяла нощ бях тук, нищо не съм видял, никой не е идвал». Лъжата излезе от устата му гладко, но стомахът му се беше свил на топка. Той знаеше, че тези хора не вярват на думи. Те вярваха само на това, което намерят или изтръгнат с сила. В този момент от канцеларията се чу звук, нещо падна, вероятно метална кутия или инструмент, бутнат от събудилото се момче. Звукът отекна като изстрел в тишината на гаража. Погледът на брадатия моментално се стрелна към вратата на офиса, а усмивката му изчезна, заменена от хищно внимание. «Плъховете са станали големи напоследък», каза той тихо и тръгна бавно към канцеларията, пренебрегвайки присъствието на Стефан. Механикът направи крачка встрани, препречвайки пътя му, тялото му се напрегна, готово за сблъсък. «Там е лично помещение», каза Стефан твърдо, гласът му стана по-дълбок и заплашителен. «Никой не влиза без покана». Младият мъж веднага посегна към вътрешния джоб на сакото си, движение, което Стефан познаваше твърде добре, но брадатият отново го спря. Те се гледаха в очите няколко безкрайни секунди, старият механик с омасления гащеризон и наемникът в скъпия костюм, два свята, сблъскали се в мръсен гараж в края на България. «Имаш смелост, майсторе», каза турчинът накрая, отстъпвайки крачка назад. «Това е хубаво, но понякога смелостта е глупост. Шефът ни Гендемир е много загрижен баща», продължи той, вадейки визитка от джоба си и оставяйки я на мръсния тезгях. «Синът му изчезна снощи. Детето е объркано, болно, има нужда от лекарства. Ако го видиш, обади се, ще бъдем много благодарни, ще платим богато». Думите му бяха пропити с лицемерие. Стефан беше видял синините по тялото на момчето, знаеше, че грижата на бащата е причината за бягството му. Турчинът се обърна и тръгна към изхода, но на вратата спря и погледна назад. «Ще бъдем наблизо, не прави грешки, за които нямаш време да съжаляваш». Когато колата потегли, Стефан се свлече на близкия стол, краката му трепереха неконтролируемо. Той изчака няколко минути, докато шумът от двигателя заглъхне напълно и се втурна в канцеларията. Момчето стоеше притиснато в най-тъмния ъгъл, стиснало нож за рязане на хляб в двете си ръце, очите му бяха разширени от паника. То беше чуло всичко. Стефан внимателно му взе ножа, шепнейки успокоителни думи, макар самият той да се нуждаеше от успокоение повече от всякога. Сега вече знаеше с кого си има работа. Кланът на Демир, известни с трафик на всичко през границата, хора, които притежаваха полицията и съдиите в половината регион. «Те знаят», прошепна Стефан на себе си, докато гледаше визитката, оставена на масата. Черният картон с златен надпис изглеждаше като присъда. Те не си бяха тръгнали, защото му повярваха. Те си бяха тръгнали, за да се подготвят или за да не вдигат шум през деня. Той погледна момчето, Юсуф, както щеше да разбере името му по-късно, и видя в него нещо повече от жертва. Видя причина да се бори, смисъл в сивия си живот, който отдавна беше загубил. Но този смисъл носеше със себе си смъртна опасност. Стефан започна трескаво да събира най-необходимото в стара войнишка раница.
Малко дрехи, консерви, вода, парите, скрити в кутия от бисквити под дюшемето. Трябваше да се махнат от тук и то веднага. Но къде да отидат? Градът беше малък, очите бяха навсякъде. Той се обади на един стар приятел от армията, който живееше в Родопите, но телефонът даваше свободно. Изолацията, която сам беше избрал през годините, сега се превръщаше в примка около врата му. В ранния следобед, докато Стефан подготвяше старата си лада нива за път, телефонът в гаража извъня. Резкият звън го накара да подскочи. Той вдигна слушалката бавно, без да казва нищо. От другата страна се чуваше само тихо дишане и после гласът на брадатия турчин. Надявам се, че взе правилното решение, майсторе. Идваме за вечеря. Линията прекъсна. Стефан погледна през прозореца. Слънцето вече се спускаше ниско. Сенките се удължаваха, превръщайки всеки храст и стълб в потенциален враг. Той разбра, че бягството с колата е невъзможно. Пътищата щяха да бъдат наблюдавани. Единственият път беше през старите изоставени складове, зад индустриалната зона, през гората и към железопътната линия. Беше рисковано, беше трудно за възрастен мъж и ранено дете, но беше единственият шанс. Стефан взе пушката, зареди я с патрони за глигани и погледна Юсуф. «Готов ли си, момче?» попита той. Детето кимна, стискайки ръката му с такава сила, че кокалчетата му побеляха. Двамата излязоха през задната врата, оставяйки гаража, целия живот на Стефан, зад гърба си, докато нощта отново се спускаше над България. Нощта в индустриалната зона не беше просто тъмна. Тя беше наситена с индустриален смог и студ, който проникваше до костите. Стефан и Юсуф се движеха като сенки между изоставените халета, стъпвайки внимателно върху натрушени стъкла и ръждясали железа. Старият механик водеше, държейки пушката плътно до тялото си, а момчето го следваше неотлъчно, дишайки тежко. Всяка сянка им се струваше като дебнещ убиец, всеки шум от далечния град, като сирена на полицейска кола, която не идваше да ги спаси, а да ги предаде. Болката в кръста на Стефан се бе превърнала в тъп, постоянен пулс, но адреналинът го държеше на крака, изостряйки сетивата му до краен предел. Те стигнаха до оградата на старото депо за вагони, място забравено от Бога и държавата, където ръждясалите скелети на влаковете стояха като паметници на едно отминало време. Стефан сряза телта с клещите, които носеше на колана си, и промуши Юсуф през дупката. «Тихо!» прошепна той. «Тук понякога има пазачи или по-лошо наркомани». Но депото изглеждаше мъртво. Луната се показа за кратко зад облаците, осветявайки призрачния пейзаж от метал и бурени. Точно тогава, в далечината, зад тях, те видяха отблясъка на фарове. Черните коли бяха стигнали до гаража. Стефан знаеше, че разполагат с броени минути, преди хората на Демир да разберат, че птичето е излетяло и да започнат лов. Той дръпна Юсуф към един от вагоните, надявайки се да намерят временно укритие. Вътре миришеше на мухъл и урина, но поне бяха скрити от преките погледи. Докато си поемаха дъх, Стефан забеляза, че Юсуф трепери не само от студ, но и от тиха истерия. Той клекна пред него и хвана лицето му в ръцете си. «Погледни ме», каза той твърдо. «Няма да ги оставя да те вземат. Чуваш ли? Докато съм жив, никой няма да те пипне». За първи път момчето проговори, гласът му беше дрезгав, счупен. «Те убиха мама, ще убият и теб». Тези думи удариха Стефан като чук. Цялата картина се подреди. Бягството, ужасът, мълчанието. Това не беше просто семейна свада. Това беше екзекуция, от която детето беше избягало по чудо. Гневът, който Стефан беше потискал цял ден, избухна в гърдите му, горещ и задушаващ. Той вече не се бореше само за живота на едно дете. Той се бореше срещу несправедливостта на целия свят. «Никой няма да умре днес», излъга той, макар да знаеше, че шансовете са против тях. В този момент чуха кучешки лай, злобен, настървен лай, който приближаваше бързо. Бяха пуснали кучетата. Нямаха избор, трябваше да се движат. Стефан избута Юсуф през другата врата на вагона и те побягнаха през коловозите, препъвайки се в траверсите. Лаят ставаше все по-силен, придружен от викове на турски и български. Светлините на фенерите започнаха да шарят по вагоните, скачайки хаотично като бесни светулки. «Там са!» извика някой и куршум изсвири във въздуха,
удряйки се в метала до главата на Стефан с оглушителен звън. Това беше точката на пречупване, вече нямаше преговори, нямаше връщане назад. Войната беше започнала. Стефан бутна Юсуф в една бетонна шахта за ремонт на локомотиви и застана пред входа Пиби, вдигайки пушката. Той видя първото куче, огромен ротвайлер, който тичаше към тях с пяна на устата. Стефан не се поколеба, годините ловен опит насочиха ръката му. И стрелът отекна като гръм в затвореното пространство на депото, кучето изквича и се строполи на метри от него. Но това издаде позицията им напълно. «Вземете го жив! Искам го жив!» крещеше гласът на брадатия някъде от тъмнината. В следващите минути хаосът превзе всичко. Стефан стреля още 2 пъти на посоки, за да ги държи на разстояние, и издърпа Юсуф от шахтата, повличайки го към старата помпена станция в края на депото. Те бягаха през скалта, докато около тях свистяха куршуми, забивайки се в земята и дърветата. Юсуф падна, раздирайки коляното си, но стана веднага подтикван от чистия ужас. Когато стигнаха до помпената станция, Стефан барикадира вратата с ръждясъл варел и се свлече на пода, дишайки тежко. Ръката му беше мокра. Един куршум го беше закачил в рамото, но той дори не беше усетил болката досега. Те бяха в капан. Станцията имаше само един изход, а отвън се чуваха стъпките на поне 5 мъже, които обграждаха сградата. «Излез, майсторе!» провикна се брадатият. Гласът му беше спокоен, почти отекчен. «Няма къде да ходиш. Дай ни момчето и ще те оставим да умреш бързо. Иначе ще е бавно». Стефан погледна Юсуф, който стоеше до една счупена тръба, стиснал очи. Старият механик извади от раницата си бутилка с спирт и парцал. Той нямаше да се предаде. Ако трябваше да умре, щеше да вземе колкото се може повече от тях със себе си. Той направи импровизиран коктейл Молотов, използвайки запалката си. «Стой тук и си запуши ушите», нареди той на детето. Стефан се изправи до малкия прозорец, счупи стъклото с приклада на пушката и хвърли горящата бутилка навън, точно там, където чуваше гласовете. Пламъците избухнаха с рев, осветявайки нощта в оранжево. Чуха се викове на болка и изненада. Възползвайки се от суматохата, Стефан грабна Юсуф и го поведе към задния прозорец, който водеше към дерето. «Скачай!» извика той. Докато скачаха в ледената вода на дерето, Стефан усети как силите го напускат. Студът скува крайниците му, а раната в рамото пулсираше мъчително. Но те бяха живи. За сега. Бяха пречупили обръча, но цената беше висока. Стефан беше ранен, невъоръжен, беше изпуснал пушката при скока и сам срещу цяла армия от убийци в средата на нищото. Той погледна Юсуф, който трепереше във водата до него, и видя промяна в очите на момчето. Страхът беше там, но имаше и нещо друго – доверие. Безгранично, тежко доверие. Студената вода на дерето влачеше телата им, носеше ги далеч от горящия ад на депото, но и далеч от всякаква надежда за топлина и безопасност. Стефан с огромни усилия успя да хване един стърчащ корен и да издърпа Юсуф на брега. Бяха вир вода, кални и премръзнали, а нощният вятър режеше кожата им като бръснач. Раната на рамото на Стефан кървеше обилно, отсветявайки разкъсаната риза в тъмночервено. Той се опита да се изправи, но светът се завъртя пред очите му. Загубата на кръв и шокът си казваха думата. Юсуф, въпреки собствените си травми, подхвана стареца. Малките му ръце се опитваха да поддържат тежестта на едрото тяло. Ролите се бяха разменили. Сега детето помагаше на спасителя си. Те се добраха до изоставена вила в покрайнините на близкото село. Беше просто бетонен скелет без прозорци, но предлагаше завет от вятъра. Стефан се свлече въгъла, зъбите му тракаха неконтролируемо. Юсуф, действайки с неочаквана за възрастта си зрялост, започна да събира сухи клони и хартии от буклуците наоколо. Той успя да запали малък огън, прикрит зад една от стените, за да не се вижда отдалеч. Топлината беше слаба, но живото спасяваща. Момчето намери остатъците от спирта в раницата и с треперещи ръце поля раната на Стефан. Старецът изрева от болка, но не отдръпна ръката си. «Защо? Защо го правиш?» попита Юсуф тихо, докато късаше парче от собствената си риза, за да превърже раната. Българският му беше с акцент, но ясен. Стефан го погледна със смътен поглед. «Защото някой трябва», изхриптя той.
Светът не може да е само мрак. Той затвори очи, борейки се с треската, която започваше да го тресе. През следващите часове, в полусън, Стефан бълнуваше за жена си, за изгубения си живот, докато Юсуф стоеше на пост до него, стиснал камък в ръката си, взирайки се в тъмнината. Детето беше пораснало с 10 години за една нощ. На сутринта Стефан беше по-зле. Раната се беше възпалила, лицето му беше сиво, но нямаха време за боледуване. Те знаеха, че хората на Демир ще претърсват всяка къща, всяка дупка в радиус от километри. Трябваше да стигнат до града, където в тълпата можеха да се изгубят и да намерят начин да се свържат с властите, или поне с тези, които не бяха купени. Но това беше почти невъзможно. Стефан знаеше, че пипалата на мафията стигат дълбоко. Единственият шанс беше да вдигнат шум, толкова голям шум, че да не може да бъде покрит. С последни сили те тръгнаха към шосето. Късметът им се усмихна под формата на стар камион, превозващ дърва. Шофьорът, възрастен мъж, който не задаваше въпроси, ги качи на стоп. Стефан излъга, че са претърпели катастрофа в гората. Пътуването до Пловдив беше мъчително. Всяка дупка на пътя беше агония за рамото на Стефан. Когато стигнаха в големия град, шумът, колите и хората им се сториха като от друга планета. Никой не обръщаше внимание на дрипавия старец и калното дете. Безразличието на града беше тяхното най-добро прикритие. Стефан заведе Юсуф в един интернет-клуб в мазето на жилищен блок. Трябваше да изпратят съобщение. Юсуф знаеше имейл адреса на чичо си в Германия, единственият роднина, който беше извън обсега на баща му. Детето написа кратко съобщение. Жив съм, мама е мъртва, татко ме търси. Пловдив. Докато чакаха отговор, Стефан видя по новините на малкия телевизор въгъла репортаж за пожар в индустриалната зона на Свиленград и издирван престъпник отвлякал дете. Бяха обърнали историята. Сега Стефан беше похитителят. Това променяше всичко. Вече не можеха да отидат в полицията, всяка униформа беше заплаха. Стефан усети тежестта на безизходицата. Той беше стар, ранен и обявен за враг на държавата, а трябваше да пази дете, което струваше милиони за мафията. Той погледна Юсуф, който се взираше в монитора с надежда. Ако не успеем, започна Стефан, но момчето го прекъсна. Ще успеем. Ти си силен. Ти си като танк. Сравнението накара Стефан да се усмихне горчиво. Той се чувстваше по-скоро като развалина, но заради момчето трябваше да бъде танк. Отговорът от Германия дойде след час. Тръгвам веднага. Скрий се. Не вярвай на никого. Ще бъда на Централна гара утре в полунощ. Утре в полунощ. Това означаваше още 30 часа криене в град, пълен с камери, полиция и доносници на Демир. Стефан знаеше, че силите му няма да издържат толкова дълго. Той трябваше да намери безопасно място и бързо. Сети се за един стар гараж на негов познат в краен квартал – Столипиново. Място, където полицията не влизаше и където правилата бяха други. Беше риск, но беше единственият им шанс. Докато се движеха през гетото, усещането за опасност беше осезаемо. Очите на хората ги следяха. Но тук, сред хаоса и мизерията, те бяха по-невидими за хората с костюми и черни мерцедеси. Намериха подслон в една полуразрушена постройка. Нощта падна отново, но този път Стефан знаеше, че това е последната му нощ. Треската го изгаряше. Той даде на Юсуф последните пари и часовника си. Ако не се събудя, каза той, отиди на гарата сам. Не спирай за никого. Юсуф стисна ръката му и заплака без звук. Последствията от добрината на Стефан го бяха довели до ръба на смъртта, но докато гледаше момчето, той не съжаляваше за нищо. Последното денонощие се сля в мъглевина от болка и халюцинации за Стефан. Той се събуждаше и губеше съзнание, но всеки път, когато отвореше очи, виждаше Юсуф да бди над него, сменяйки мокрите парцали на челото му. Времето беше дошло. Беше почти полунощ. Стефан се насили да се изправи, игнорирайки протеста на тялото си. Трябваше да направят последното усилие, да стигнат до гарата. Улиците бяха пусти, студеният вятър носеше мирис на въглища и сняг. Когато наближиха гарата, Стефан усети, че нещо не е наред. Имаше твърде много спрели коли, твърде много мъже, които се правеха, че чакат таксита. Хората на Демир бяха тук. Те знаеха или се досещаха. Вероятно бяха следили комуникацията на чичото.
Капанът беше заложен. Стефан дръпна Юсуф в сянката на подлеза. «Слушай ме внимателно», прошепна той, дишайки тежко. «Чичо, ти няма да може да те вземе от главния вход. Те са навсякъде». Стефан видя брадатия турчин да стои до входа, говорейки по телефона. Той изглеждаше спокоен, уверен в победата си. Механикът разбра какво трябва да направи. Имаше само един начин Юсуф да се измъкне. Някой трябваше да отвлече вниманието им, да създаде хаос, да поеме удара. И този някой можеше да бъде само той. «Юсуф», каза той, хващайки раменете на момчето, «виждаш ли онази странична врата за товари? Когато започнат да тичат към мен, ти бягаш към нея. Чичо, ти ще те намери вътре при пероните. Не се обръщай назад. Обещай ми». Момчето поклати глава, сълзите се стичаха по лицето му. Не искам да те оставя». Стефан го прегърна силно за последен път, усещайки туптенето на малкото сърце до своето. «Ти си ми като син, който никога не съм имал», прошепна той. «Живей, за да разкажеш». След това го бутна към сенките и се изправи. Стефан извади от джоба си една метална тръба, която беше намерил в гетото, пое дълбоко въздух и излезе на светло, право срещу главния вход. «Хей, тук съм!» извика той с всички сили. Гласът му отекна на площада. Всички глави се обърнаха към него. Брадатият замръзна за миг, после посочи към него и извика заповед. Мъжете се втурнаха към Стефан като глутница вълци. Той не побягна. Той стоеше там, стар, ранен, мръсен, но непоклатим като скала. Когато първият го настигна, Стефан замахна с тръбата, влагайки целия си останал гняв и сила в удара. Последва сблъсък, викове, удари. Стефан се биеше не за живота си, а за секундите, необходими на Юсуф да избяга. Той видя с крайчеца на окото си, как малката фигура се шмугна през страничната врата. Усмивка се появи на разбитото му лице, точно преди удар с приклад да го свали на земята. Още удари, ритници, тъмнина. «Къде е детето?» крещеше брадатият, навел се над него. Стефан изплю кръв и го погледна право в очите. «Далече», изхриптя той, «далече от теб, дяволе». Сирени започнаха да вият в далечината. Истинската полиция, привлечена от сбиването на публично място. Хората на Демир трябваше да бягат. Те го оставиха да лежи в луква от собствената му кръв, победени от един обикновен механик. Епилогът на историята не беше в съдебната зала, нито в новините. Стефан оцеля, макар и трудно. Прекара месеци в болницата, после в ареста. Но липсата на доказателства и странната намеса на дипломатически канали, вероятно чичото от Германия, доведоха до тизото му освобождаване. Той се върна в гаража си. Всичко беше разбито, изгорено, унищожено. Но той не чувстваше загуба. Той започна да поправя покрива бавно, с една здрава ръка. Един ден, месеци по-късно, пощальонът му донесе пакет без подател. Вътре имаше нова, модерна кутия с инструменти и снимка. На снимката беше Юсуф, облечен в училищна униформа, здрав и усмихнат, държащ табела с надпис. «Благодаря, татко Стефан». Старият механик седна на прага на гаража си, запали цигара и за първи път от години заплака. Не от мъка, а от облегчение. Той беше загубил всичко материално, беше загубил здравето си и спокойствието си, но беше спасил една човешка вселена. И това беше достатъчно. Животът продължаваше, белязан, но смислен.